Един от най-често задаваните въпроси от онлайн магазини по отношение на имейл маркетинга е какво да изпращаме на нашите абонати. Как да привличаме тяхното внимание, как да увеличаваме open rate, click rate, но по-скоро е насочено към идеите. Какво всъщност да изпращаме на нашите абонати. Всъщност, нашите абонати, щом са се абонирали за нашия имейл бюлетин, те очакват от нас най-вече продукти. Най-вече интересни продукти, които да са интересни за тях. Така че, всъщност, много лесно може да си направим един месечен план, в който да имаме 4 нюслетера и всеки един от нюслетерите да изпращат различен вид продуктови препоръки на нашите клиенти. Сега ще ви дам така някои идеи, които предполагам, че ще ви улеснат работата доста. Влизам в моя така демонстрационен акаунт в The Marketer, отивам в кампании, отивам на създаване на нова кампания. Имейл, e-commerce newsletter за онлайн магазини. Така, това е моята имейл кампания. Прескачам стъпките, които за момента не ме интересуват. Избирам едно готово заглавие и избирам един празен темплейт. Така, първия имейл, който мога да изпратя на моите клиенти е такъв, който да съдържа, например, информация за най-новите ми продукти. Нали, това е, може би, интересно за така по-голяма част, особено от редовните клиенти. Нека да започна с лого, моя имейл, след това мога да добавя меню. От тук мога да избера кои точно категории да бъдат в менюто. Така, след това обикновено е добре да имаме някакъв банер, в който да дам информация за всъщност да дам информация за нова колекция, нова категория, да кажем, нов продукт, нова промоция, въобще каквото прецените. След което обикновено е хубаво да се обърнем така и към нашите клиенти. Добавям текст. Тук всъщност мога да използвам дори AI текст и буквално да генерирам на база на съдържанието на имейла или на база на моя така инпут, на база на това, което мен ме интересува. Ако кликна два пъти, мога да добавя и името на клиента, първо име, и да му кажа здравей. Да се обърна по име към клиента, да му разкажа с едно-две изречения какво ще има в този имейл, след което идва време за продуктовите препоръки. Добавям персонализиран продуктов, връщам се отново, ето тук в Smart Product Blocks, персонализиран продуктов грид, ето го този продуктов блок. Когато го маркирам, вдясно излизат неговите настройки. Искам да изпратя, например, 6 продукта, които да са организирани в 3 колони и вида на тези продукти да бъде не най-продавани, а най-нови продукти. Автоматично The Marketer ще вземе най-новите продукти в момента на изпращане и ще ги изпрати на вашите клиенти. Мога да избера и друг темплейт, например този. Така, след което мога да променя някои настройки, например да добавя тази оптимизация за мобилни устройства. Ето, за да може на мобилни устройства те да излизат един по друг. И мога да сменя всичко, да редактирам всичко в този продуктов блок, като се започне от заглавие, имената на продуктите, цената, дали да се показва или да не се показва, бутона, какви да са цветовете му, закръгления, дизайн и така нататък. Добавил съм този продуктов блок, опитвам се сега да го запазя, но системата ми казва изчакай и трябва да добавиш футер, т.е. възможност потребителите да се отписват. Добавям футер, мога да избера различни темплейти отново. Отново в този футер мога да редактирам абсолютно всичко, дизайна например на иконките, мога да променя как изглежда имейлът за контакт, да добавя мой текст
в футера, въобще най-различни неща, за да направя този футер да съдържа цялата информация, която е важна да я вижда клиента. Ето, вече съм готов с един темплейт. Мога този темплейт да го запазя като мой темплейт, за да мога да го използвам и за следващите кампании. Всъщност, нека да направя точно това. Тест, запазване, темплейта ми е запазен. Continue и съм готов. Мога да задам този имейл да бъде изпратен на определена дата в определен час. Така. Сега, ако отида пак в кампании, искам вече да създам втората си кампания, която да е за втората седмица. Отивам на създаване на кампании, имейл, e-commerce newsletter. Прескачам отново тези стъпки. Изпращане до всички абонати. Избирам си едно готово заглавие, за да спестя време. Съдържание, отивам на празен темплейт. И от тук вече мога да отида на запазени темплейти. Ето го този, който го създадох. Избирам го. Темплейта се зарежда. Сега обаче искам да направя промени. Мога да сменя банера, мога да редактирам менюто, мога да редактирам текста и мога да редактирам какви да са продуктовите препоръки, които изпращам тази седмица на клиента. Тази седмица искам да изпратя не най-новите, а например най-продаваните. Така, ще запазя дизайна, имам футер, готов съм. Continue и мога да насроча този имейл вече за изпращане вече в следващата седмица. По същия начин мога да копирам този темплейт, да го насроча за третата седмица и вместо най-продавани или най-нови продукти, в него вече мога да добавя продукти, които аз лично съм избрал или, например, конкретна категория, към която искам да привлека интерес. Тоест мога да вече вътре съдържанието да го променям както намеря за добре. Освен това, мога тези 4 дизайна, които ще създам, тези 4 темплейта, всъщност да ги запазя като темплейти индивидуално, за да мога всеки месец просто да копирам този темплейт, който ми е необходим и да го насрочвам за определената дата. Дори не е необходимо да правя допълнително промени по тях, защото ако просто копирам сега този дизайн, който съм създал, аз не го запазих, но ако копирам вече изпратената имейл кампания и я насроча за следващия месец, тогава, ако в тази кампания, например, има най-продавани продукти, тогава най-продаваните продукти ще бъдат генерирани към момента на изпращане. Така че следващия месец, когато дойде момента на изпращане, системата ще извади директно от магазина най-продаваните продукти и ще ги изпрати на клиентите. Така че по този начин мога да създам едни 4 кампании, които да копирам и изпращам много лесно всеки месец. Виждате как буквално ми отнема минути, за да организирам имейл маркетинга си за месеци напред във времето. В следващото видео пък ще разгледам как може лесно да стартирате автоматизирани имейл кампании, които да бъдат изпращани вече в момент, когато клиентът е проявил интерес. Т.е. всеки един клиент ще получава тези имейл кампании в време, когато е най-подходящо за него, в момент, в който той е посетил магазина, но не е направил покупка. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако ви е било полезно, може да го харесате и да се абонирате за канала, за да видите и следващите видеа. Пожелавам на всички приятен ден и до следващия път.